Здравейте всички, аз съм Любо, а вие сте на нашето събитие за тъщ. Днес е прокламат ден. Първо бяхме предвидили едно събитие, което беше за LHC. Щяхме да си говорим за физика, за неща. Естествено, COVID все още съществува, оказва се. И съответно лекторката ни е с COVID някъде в Швейцария в момента. Което естествено отвори една възможност, опортунистична възможност, така че нашия лектор днес е Бойко Нелов, с който планираме вече 2 месеца, Бойко? Не 2 месеца, може би 3. Планираме да направим събитие за ядрени оръжия, обаче те бяхме точно къде да го сложим. Естествено, не звали. Така че перфектният момент, не е киселина дъжд, за щастие, за сега. Днес е перфектният момент все пак да си говорим за ядрени оръжия. Събитието ще протече по следния начин. Първо, Бойко ще сподели неговия тежко позитивен прочит на точно как изглежда в момента ядрените оръжия, малко история и съответно серия интересни факти покрай тематиката. Това ще е в рамките на първите 30-40 минути. Следващия имаме 10 минута почивка, така че да завали отново супер силно, да не убие. И след това започва дискусионния панел, където заедно с много чаровния Валю Калинов, който е философ и естет, ще продължим да говорим за есетизирането на ядрената война, което е ужасна идея, но ние ще го направим. И съответно очакваме цялото това нещо да е някъде към 9.30, 9.40, нещо от този порядък. Така че, дами и господа, нека да поканим първо на сцената Бойко Нелов. Ще ни във вече като полуда, нали така? Сега. Преди да започнем с така, принципите на действие на ядрено оръжие, ще разбием някои митове, които мен лично леко ме дразни, с това ще започнем с тях. Първо, атомните бомби са много крепки устройства. Не е лесно да направите атомна експлозия. Ако стреляте с оръжие по една атомна бомба, тя няма да се взриви. Ако взривите обикновена бомба до атомната бомба също, тя няма да се взриви като атомна бомба. Да, ще направите малко замърсяване, но не е атомна експлозия. В общия случай, дори ако взривите атомна бомба до друга атомна бомба, втората също няма да се взриви. Втория мит. Атомните реактори никога не могат да гърмят като атомни бомби. Могат да гърмят по други начини, по-слаби, но не и като атомни бомби. Днес тези двете неща доста се срещат във филмите, да започнем с тях. Сега, също е едно важно въведение. Мощността на атомните бомби, на атомните ядрените оръжия, се мери в така наречения тротилов еквивалент. Какво значи този тротилов еквивалент? Той се мери в тонове и по-често в килотонове, т.е. в хиляди тонове или в мегатонове, т.е. милиони тонове. Ако една атомна бомба има мощност 1 мегатон, това означава, че когато тя се взриви, отделя толкова топлина, колкото би се отделила при взривяването на 1 милион тона тринитротолол. Един класически експлозив. След този тук симпатичен весел човек, предполагам, че го познавате, той ни е дал доста неща, от които за сегашната ни презентация и интерес ни интересува до някъде. Ето това. Енергията е равна на масата по скоростта на светлината на квадрат. Какво означава това? Най-общо, че имаме еквивалентност между енергия и маса. И както знаем, скоростта на светлината е голяма. А тук даже и на квадрат. Тоест, в масата имаме затворена много енергия. Колкото повече маса успеем да превърне в енергия, толкова по-голямата чалба за нас. Сега, още едно важно нещо. Така нареченият дефект на масата. Какво е това? Ние знаем колко тежи един протон. Знаем колко тежи един неутрон. Измерили сме. Знаем колко тежат атомните ядра. Атомните ядра са съставени от неутрони и протони. Показва се обаче, че ако съберем масата на протоните и неутроните, които изграждат едно атомно ядро, то резултатът не излиза. Атомните ядра излиза, че са по-леки от съставните им части, от елементарните частици, които ги изграждат. Именно това е така наречения дефект на масата. Част от масата се едно я няма. Тя се е изгубила. Къде се е изгубила? Всъщност, тя се е превърнала в енергия, която се е отделила при образуването на тези ядра.
Със сигурност. Така, на тази диаграма виждате изобразен относителния масов дефект на различния ядра. Виждате, че масовият дефект е най-голям при желязото. Ако сте идвали редовно на събитията на Рацио или сте слушали подкастите, ще знаете, че в звездите синтеза на нови елементи продължава именно до желязо. Натам вече не е енергетично изгодно. Така че, ако имаме леки ядра, и тях правим по-тежки. Ако си имаме леки ядра, вървиме към желязото, можем да получаваме енергия. Друг вариант да получаваме енергия, обаче ако вървим в обратно посока, ако почнем от тежки ядра, от тежки елементи, уран, фотони, и ги разделяме. И първите атомни оръжия са започнали именно така, чрез разделяне на тежки елементи, на уран и плутони. Сега още нещо, което трябва да поясним, и до някъде и мит, защото в един филм си спомням как лошите искаха да се докопат до обогатен плутоний. Такова нещо като обогатен плутоний няма. Сега, за да си направим атомна бомба, ни трябва обикновено един определен изотоп на урана. Това е уран 235. От природния уран, този уран 235 е много малка част. Само 0,7%. Тоест, вие, ако имате природен уран, нали, добит от руда, така като чист метал, но все пак обикновен уран, ако ще и стотици тонове да имате от него, не може да направите атомна бомба. Трябва да го обогатите. До различен процент според това какви цели ви трябва. Ако искате да си направите просто атомен реактор, да докарате уран 235 4-5% от общата маса, ще ви свърши работа. Ако обаче искате да си направите ядрено оръжие, ще ви трябва поне 80-90%. И, както знаем, когато човек има нещо, той не иска другите да го имат. Затова държавите, които са по-напред, затова държавите, които имат ядрено оръжие, не искат тези, които нямат, да имат и те. И обикновено ги контролират, като им пречат да се правят обогатяване на уран. Сега, вероятно сте чували понятията верижна реакция или критична маса. Тук на картинката имаме ядра на уран. Ако едно такова ядро бъде ударено от неутрон, то може да се разцепи и в процеса да отдели още средно 2,5 неутрони, които от своя страна могат да поразят други неутрони, които от своя страна пък да освободят още неутрони и така нататък да продължи разцепването на атомите. Много зависи от условията и от масата, която имаме, количеството уран събрано на едно място. Какво ще стане, когато няколко ядра се разделят под влиянието, нали, ударени от неутрони? Ако количеството уран, което имаме, е малко, реакцията постепенно ще заглъхне. Ако всеки неутрон, който предизвика деление на ядро, доведе след това до отделението от това ядро неутрони до разделяне на още едно ядро, тогава ще имаме един коефициент, единица, че всеки изначален неутрон е довел до още едно разделено неутрон и така нататък. Това го имаме в атомните реактори. Ако обаче успеем да караме този коефициент много над единица, тогава вече може да направим експлозия. За да го направим това, трябва да съберем голямо количество уран на едно място, така наречената критична маса. Тук виждаме първата използване за военни цели атомна бомба. Така нареченото малкото момче от Хирошима. И съответно виждаме и резултата от неговото действие. Малкото момче е атомна бомба, която има следния дизайн, така наречения тип пушка. Имаме някакво количество уран. Към него с обикновен експлозив засилваме по-малка част уран. И когато те се съберат на едно място, минаваме критичната маса и получаваме експлозия, ядрена експлозия. Всичко това трябва да стане много бързо и много прецизно, разбира се. Обаче дизайна на малкото момче се оказва, че не е възможно най-добрият дизайн за атомни бомби. Имаме и друг. Учените изначално са разработили и двата, защото не са били сигурни кой е по-добър. Другият е дизайна на дебелака, който е заявен от Нагасаки 45-та година. Той представлява така наречения инфузионен тип атомна бомба. Имаме някаква сърцевина в случая от плутони, но може да е от обогатен уран, която не е напълно уплътнена. С помощта на експлозиви, които се взривяват синхронизирано, създаваме много голямо налягане, уплътняваме урана или плутония и отново получаваме свръхкритична маса и атомна експлозия.
случай се установи, че обаче можем да направим още по-добри атомни бомби. Както казах, в момента тези оръжия, които видяхме, тези атомни бомби, получават енергия единствено от разделянето на тежки ядра. Случай се сетим, че ако сложат в сърцевината на ядреното гориво малко делтерий и тритий, т.е. изотопи, леки изотопи на водорода, леки елементи, под влияние на голямата температура и налягане, които се образуват при атомната експлозия, тези леки елементи ще почнат пък да се сливат. При този дизайн, това няма да ли даде само по себе си толкова много енергия, толкова много към мощността на бомбата. Но тази допълнителна реакция ще произведе много допълнителни неутрони, които от своя страна ще подсилят разделянето на тежките елементи и ще подсилят цялостната мощност на бомбата по този начин. Два пъти. Приблизително. Ако мощността на първите две оръжия, които разгледахме малко момче и дебелака от порядъка на 15-20 килотона, с този дизайн вече спокойно се постигат 40 повече килотона. И както се казва, дойдохме си на думата. Стигаме до термоядрените оръжия, по-популярни сред хората като водородни бомби. Този дизайн в Америка му наричат дизайна на Теор Улън, кръстен на Едвард Теор и Станислав Улън, учените, които са стигнали до него, докато в Съветския съюз е известен като третата идея на Сахаров, който е бащата на съветската атомна бомба и по-скоро термоядрен. Какво се състои това? Да, имаме подсилена атомна бомба, която при своето изрядяване създава много силно налягане чрез своето лъчение и компресира комбинация от протони и литий-делтерит, и в протони и протони-делтерит и трити. И предизвикаме едновременно и реакция на делене в ядра, в протони и урана, така и реакция на синтез. Като при този дизайн, реакцията на синтез може да ни даде вече много повече енергия и реално постигаме мощност на ядреното оръжие, което е до хиляди пъти по-голямо от предишното. Тоест, вече можем да имаме оръжие с мощност милиони тонове тротилов еквивалент. Сега, минаваме, разгледахме най-общо принципите на действие на ядрените оръжие. Ще поговорим малко за стратегия и принципите на водене на ядрена война. Има три държави в света, които поддържат така наречената ядрена триада. Ядрената триада не са тримата свещеници, които благославят атомната ракета. Ядрената триада има три компонента. Това са именно междуконтиненталните балистични ракети с наземно базиране, стратегическите бомбардировачи и атомните ракети, разположени на подводни ракетоносци. Идеята да имаме тази ядрена триада е, че ако врагът ни нападне изненадващо и успее да унищожи един или два компонента от триадата, например нашите ракети и подводници, по някакъв начин самолетоносачите няма, бомбардировачите няма да успее да ги унищожи и те ще останат или някаква комбинация от тези. Реално имаме само три държави, които поддържат такава ядрена триада, това са Русия, Китай и Съединените щати. Като трябва да се обърне внимание, че с най-голямо значение все пак са именно междуконтиненталните балистични ракети с наземно базиране, които обикновено са разположени в така наречените ракетни силози, които представляват много сериозно бронирани подземни бункери, които са много трудни за унищожаване. Сега, класическите, понеже обещахме в представянето на събитието да кажем колко бързи са атомните ракети, една типична скорост на междуконтиненталните балистични ракети е от порядъка на 7 км в секунда, което ги прави доста трудни за унищожаване от някакъв противоракетна отбрана. Класическата траектория, по която те летят, е именно балистична. Тоест, изстрелваме ги, издигат се на голяма височина, от порядъка на 1500 км от практика в космоса и по балистична крива падат към църта. Хората в последствие са сетили, че всъщност по този начин, когато траекторията им е предвидима, наистина колкото и бързо да се движат, все пак има някакъв шанс те да бъдат поразени от противоракетна отбрана. Затова са направили това, което виждаме с Лилаво, маневрени бойни глави, които в част от полета си летат наистина по балистична траектория, но в последните фази на полета си почват да маневрират и реално не може да се предвиди точно къде ще ударят. Ако сме Русия или Америка,
и очакваме съответно Русия и Америка да ни нападне с атомни ракети. Очакваме тези атомни ракети да дойдат от север. Защото най-краткият път между Русия и Америка е през Северния полюс. Затова хората са разработили. Винаги съм се чул твой бълтон, между другото. Хората са разработили, например, така наречената система за фракционална орбитална бомбардировка, това, което е съжил. Значи, вместо да изстрелваме бойните глави по балистична траектория, изпращаме в една малка орбита и по този начин не може да се предвиди откъде точно ще дойдат, и когато точно ще падат, ще паднат отгоре. И също така позволява да ги пратим и по-интересна траектория, например, да дойдат от юг към врага, къде той не очаква. И вече това, което е супер модерно, това са така наречените хиперзвукови глайдери. Бойната глава е качена на нещо като планиращо самолетче, което се изстрелва като ракета, но после планира в горните слоеве на атмосферата, на височина, да кажем, 70-80 км. И по този начин то е супер маневрено и тотално не може да се предвиди къде точно ще удари и е много по-трудно за унищожаване. Именно страните от реалата и Русия и Китай и Съединените щати разработват много активни такива хиперзвукови глайдери в момента. Освен това, хората се сетили, че вместо една бойна глава на ракетата може да сложиме много, например до 10. По този начин, ако противоракетната отбрана на врага пропусне дори една ракета, веднага ще изгуби цели 10 цели. Вместо една. Освен това, не е задължително всички тези бойни глави да са истински, тъй като те сега са ни скъпи, а може да сложим лъжливи глави, които да заблудят противника, той да се опитва да унищожи тях. Различни други бойни глави, които всъщност не са бойни глави, не излучват радарно изпущение, смущават радара на противника и така нататък. Това всичко са така наречените пенетрационни помагачи. Тоест, те целят да пробием и проникнем през отбраната на врага. Какви други варианти има на атомно оръжие? Ако не сте гледали този филм, пропуснали сте, гледайте го. Можем да направим някакви компоненти на бомбата от кобалт. Интензивният неутронен поток, който се отделя при изявяването на бомбата, ще активира кобалта и ще превърне в силно радиоактивни и неприятни за здравето изотопи на кобалта, като кобалт 60, което ще направи бомбата изключително мръсна в радиационно отношение, дори по-мръсна от обикновена атомна бомба. За момента официално такива кобалтови бомби никой не използва, никой няма на въоръжение, но те съществуват като теория. Те са част от някои ги определят като оръжие на страшния съд, тъй като последствията от тях са толкова сериозни, че може да говорим това не за настъпване на страшния съд. Някои пречисляват и системата периметър към оръжията на страшния съд. Това е така наречената ръка на мъртвеца. Тоест, системата е съветска, в момента официално не функционира, но това никога не се знае. Идеята е, ако врагът, в случая Съединените щати, как системата е съветска, но такава система може да функционира навсякъде, успее да порази ръководството на страната и то не е в състояние да заповяда ответен ядрен удар, системата да се активира сама. Това представлява ракета, която да прелети на територията на собствената страна и да излучи радиосигнал, който да активира изстрелването на всички атомни ракети. Това, което си говорихме в един подкаст на Рацио, може би някъде има един човек, който натиска един снуз бутон, за да не се изстреля ракетата и да не изпрати сигнал за края на света. Друго забавно от оръжието на страшния съд, пак разбира се руска система, те имат афинитет към това, е Посейдон или Статус 6. Това по същество представлява една малка подводница или голяма торпедо, както искате го наричате, която е с ядрен двигател и с огромна ядрена бомба в себе си, която се придвижва самостоятелно из океаните и в даден момент, ако получи сигнал, или пък ако не получи сигнал да не го прави, се насочва към дадено вражеско пристанище и го унищожава заедно с прилежащия град. В миналото много популярни бяха и неутронните бомби. Това са бомби, които всъщност наистина са били разработени и са били на въоръжение, които да имат сравнително малка мощност,
но да излъчат много силен неутронен поток, много силна радиация, така че на теория да структурата, инфраструктурата на противника да остане неразрушена, но живата сила да загине, т.е. хората да сгинат, за да може после да вземе нещата без да са разрушени. Това обаче като цяло не е много практично, тъй като от голямата радиация все пак нещата, които искаме да вземем, ще станат доста радиоактивни и няма да са много приятни за ползване. Разработени са и много малки ядрени експлозиви, преносими. Да, те наистина са по-много мощни от големите, но все пак много по-мощни от конвенционалните експлозиви. Имаме ето пример за разработени ядрени раници, които са били на въоръжение в различни спецчасти по света, вероятно и днес са, които могат да свършат чудесна работа, някоя диверсионна група да взриви летище, пристанище, малък град и така нататък, военна база. Естествено, винаги съществува риска някоя такава ядрена раница да попадне в терористична организация, но за сега добре и контролират, не се е случило, мисля, че щяхме да разберем. Има разработени нещо наподобяващо ядрена базука. Това е така наречения Дейви Крокет, американска разработка, която също в момента не е на въоръжение, но тя осигурява незабавна смърт на вражеските войници в диапазон от около 300-400 метра. Окей. Може да споменем и най-мощната термоядрена бомба, взривена някога. Това е бомбата, която има неофициалното име Цар бомба, тъй като отново, както неведнъж ги споменахме, руснаците имат традиция така да правят нещата с замах. И в миналото са правили Цар топ, Цар звънец и така нататък. По този начин най-мощната бомба няма как да не е Цар бомба. Това е бомба с тротилов еквивалент, който е 50 милиона тона. Тоест тази бомба може да кажем, че е приблизително 2000 пъти по-мощна от бомбите, които са взривени над Япония Втората световна война. Според някои изчисления, когато тази бомба е взривена, което е станало над архипелага Нова Земя в Северния ледовит океан, за няколко наносекунди сме постигнали 1% от мощността на Слънцето, което звучи доста хубаво. Също така, сеизмичната вълна, която тази бомба е предизвикала, е можело да бъде засечена дори на третата си обиколка около Земята. Тоест, накарали сме Земята да зазвъни един вид. Тук сме посочили държавите, които в момента имат ядрено оръжие. Въпреки че общия брой на атомните бойни глави е намалял от пика си през 80-те години, постепенно все повече и повече държави придобиват, макар и бавно, ядрено оръжие. Северна Корея, Иран има амбиции. Това доста увеличава играчите в тази ядрена игра и създава условия да станат всякакви неприятни инциденти. Едно американско учение, където и двете страни, които участват в учението на теория, разполагат с атомно оръжие, стигат до извода, че веднъж започнали една страна да използва ядрено оръжие срещу друга, която има такава, ще бъде използвано цялото ядрено оръжие. Така че веднъж започнали се, спирка вероятно няма да има. Накрая имаме задраска на Република Южна Африка, която е единствената страна, която самостоятелно е разработила ядрено оръжие и впоследствие се е отказала от него. Сега, когато искаме да ударим врага с атомните бомби, най-общо имаме два подхода. Единият вариант е да ударим военните му сили по възможност неговите атомни оръжия, за да ги неутрализираме. Това е така наречения counterforce подход. Като всяка страна е страх да не получи така наречения обезглавяващ удар. Т.е. изненадващо да бъде нападната с атомно оръжие, което да унищожи или техните атомни бомби, или ръководството на страната, и те да не могат да отвърнат и да претърпат тотално поражение. Тук може да споменем, ако говорим за поразяване на противника, една интересна концепция, която е официална концепция на руската армия. Тя е по-сложна и се касае за контрол на ескалацията на военния конфликт, но медиите до някъде я
опростяват, като я представят като escalate to de-escalate. Това означава да ескалираме конфликта до такава степен, но не прекалена, където врагът да се оплаши и вече да не иска да ни отвърне. Което дори в теоретичната концепция включва и използването на атомно оръжие, евентуално. Надяваме се да не се стига до там, тъй като е доста по-вероятно, както казахме, веднъж като се започне спирачка да няма. Другия вариант да използваме атомното си оръжие е counter value. Не, това не означава срещу валю, както обърна внимание Любо, но може би. Всъщност counter value е политически коректният термин, да кажем, че искаме да ударим градовете на противника, да избием населението му и да унищожим цялата му структура и инфраструктура. Това създава някои въпроси. Ако засечем, че врагът ни напада, или дори вече ни е нападнал с стотици атомни бомби, е ясно, че нашите градове и всичко друго ще бъде унищожено. Какво печелим, ако ние убиеме и другата страна? Всъщност нищо. Ние вече сме загубили, няма какво да спечелим. Така че до голяма степен самата заплаха, че ще го направим, върши много повече работа, отколкото ако го направим. По време на студената война, причината тя да си остане студена е така наречения принцип на взаимно осигуреното унищожение. На английски MAD, Mutual Assured Destruction, или лудост, може би. Както споменах малко по-рано в едно интервю, Карл Сейган казва, че този принцип е сравним с това двама луди да седят до коленете в бензин, единия да има 3 клечки кибрит, а другия 5. И да си казват, аз ще победа, не, няма ти да победиш, аз ще победа. Също така, когато искаме да взривим върху враговете с атомните бомби, имаме някои варианта на каква височина да го направим. Ако го направим на голяма височина в атмосферата, тогава ще създадем силен електромагнитен импулс, който ще неутрализира електропреносната му мрежа и ще изгори голяма част от електрониката в доста голяма площ. Втория вариант е да взривим атомната бомба на някаква по-малка височина, от няколко стотин метра до няколко километра. Това се прави обикновено, за да поразим най-голяма площ. Ако искаме да ударим град на враговете, тогава над градовете атомните бомби се взривяват на височина, не на земната повърхност. Включително атомните бомби над Хирошима и Нагасаки са взривяни на височина от няколко стотин метра. Ако вече искаме да поразим някакви бункери, бронирани структури и така нататък, например ракетните силози на врага или бункера на Путин, тогава трябва да взривиме атомната бомба или на земната повърхност, или под нея, ако имаме такива разработени бойни глави, които могат да проникнат под земята и чак тогава да се взриват. За някои бойни глави се твърди, че могат да пробият земята на няколко десетки и дори повече метра преди да се взривят. Което е доста интересно. Нали? Не знам от какво са направени и как става това. То е и тайна. Е много интересно. Сега няколко думи за противоракетната отбрана. Защото доста се говори за разполагане на американска противоракетна отбрана в Европа и така нататък. Отбраната срещу ядрени ракети може да свърши някаква работа, ако сме нападнати с няколко атомни ракети. Например, да, Америка теоретично може да бъде защитена от нападение от Северна Корея с няколко ракети. Ако обаче срещу нас са изстреляни няколко стотни ракети, практически няма начин да унищожим някаква значителна част от тях. Така че противоракетната отбрана върши работа само за страни, които разполагат с малко на брой бойни глави. Минаваме на пораженията, които причиняват ядрените експлозии. Много ми хареса това сравнение, че атомната експлозия е като пожар, като земетресение, като ураган и като ядрена авария, взети заедно, ама по-лошо. В първия момент, когато настъпи ядрената експлозия, имаме ярка светлина, която е толкова силна, че не просто ослепява, но и изгаря. Тази жена е получила изгаряне, което съвпада с шарките на кимоното, което е носила. Тази доста въздействаща снимка ни показва жена, която кърми своето обгорено бебе след ядрената експлозия. Понеже си говорим и как евентуално да преживеем ядрена експлозия,
Ако в момента на експлозията сте достатъчно далече от нея, за да не ви убие веднага, но гледате към нея, доста е вероятно силната светлина да ви ослепи. В много случаи това ослепяване няма да е завинаги, но може да продължи до няколко часа. Така че ако случайно гледате към ядрената експлозия и загубите зрението си, не губете надежда. Може и да прогледнете след няколко часа. Естествено, има много други неща, които може да ви убият преди това или след това. Но все пак, не губете надежда. Вторият много важен компонент на поразяване от атомните оръжия е ударната вълна. Виждате последствията над Хирошима от малкото момче. Сега, когато ударната вълна удря, имаме свръхналягане, т.е. или може да приравним и много силен вятър, като малко след това, тъй като голяма част от масата на въздуха се премести в едната посока, създал се е вакуум, имаме и връщане назад. Тук ще видим малко кадри от ядрени тестове през 50-те години, където ясно може да се види някой от част от пораженията на ударната вълна. Първо имаме запалване от първоначалното светване, така да речем, после идва и ударната вълна. Сега, когато първоначално тази ярка светлина се получи, много хора, които си вкъщи, ще се доближат до прозорците, за да видят какво става. И тогава, когато дойде ударната вълна, парчетата от прозорците ще ги наранят сериозно. Затова, ако видите ярка светлина през прозореца, не бързайте. Малко по-рано казах, че ако искаме да поразим електропреносната мрежа на противника и неговата електроника и така нататък, може да взривим атомна бомба високо в атмосферата или дори малко над нея, така да се каже. Това е тестът, наречен Starfish Prime. Той не е единствения. Заявявали сме атомни бомби в космоса в миналото. Този тест е взривен на височина около 400 км, има мощност над 1 мегатон. Да, гледано отдалече е било доста красиво, сигурен съм, даже малко им завиждам на хората, които са го видяли. И на разстояние над 1000 км е успял да прекъсне електрозахранването на част от уличното осветление в Хавай и да изгори някои други системи. Тоест може на доста голямо разстояние да бъде изключено електрозахранването. Сега, виждате на тази снимка, въпреки че като цяло баланса на бялото на тези снимки е доста жълт, но в атомните гъби има доста оранжев цвят. Това са азотни окиси. Азотните окиси, чрез химическите уравнения, които са показани по-долу, всъщност разрушават озона. Ако взривим една атомна бомба, това не е толкова голям проблем. Ако взривим обаче стотици или хиляди, озоновия слой ще вземе доста демидж. Вероятно ще намалее с 50-70%. Интересно, че много често при ядрените експлозии се наблюдават и светкавици. Интересен феномен, като при това те се разклоняват отдолу нагоре, а не както класическите. Преживелите атомните експлозии също говорят, че около 40 минути след експлозията те не казват точно това. Те казват, че е валял черен дъжд. Но обяснението е, че ядрената гъба по своето същество, тя представлява много горещ въздух, издигащ се във височина, увлича със себе си и влага, и останал въздух, който издигайки във височина, вече се охлажда и започва да вали черен дъжд, защото дъжда заедно със себе си увлича от отломките на бомбата, от праха, който тя е засмукала отдолу. Този дъжд е много радиоактивен, така че пазете се от черния дъжд. Сега, какво друго може да направим, за да се предпазим? Почваме да говорим вече малко и как да се предпазим от последствията от атомна експлозия. Да, много хора, като се заговори по телевизията и по радиото и така нататък, че има някаква опасност, я от ядрена авария, я от ядрена война или нещо, тичат до аптеката и си купуват калиев йодид. Да, приемането на калиев йодид може да защити щитовидната ни жлеза от радиоактивния йод, който ще присъства след една атомна експлозия, но това няма да ви реши голяма част от проблемите с облъчването. Така че ако имате наличен калиев йодид
и гръмне някъде наблизо атомна бомба, може да изпиете две таблетки, 130 мг, ама не разчитайте много на това. Сега отново в Русия, нали, те, защото си търсят оправдание как да пият повече, битува схващането, че алкохола и водката пазат от радиация. Не пазат от радиация, ама пък понеже нещата са много прецакани, може да си пиете, поне да се успокоите малко. Сега, как да се предпазиме също от радиацията и от последствията от атомната експлозия? Ако имаме бункер, виждаме, сме щастливи и спокойни. Обаче повечето нямаме бункер. Може да се ръководим от правилото 7-10. Правилото 7-10 гласи, че за 7 пъти някакъв интервал от време радиацията намалява 10 пъти. Тоест, 7 часа след атомната експлозия радиацията ще намалява вече 10 пъти, отколкото непосредствено след атомната експлозия. След още 7 пъти по толкова, т.е. 7 по 7 часа, приблизително 2 дена, радиацията ще намалее с още 10 пъти. Т.е. 48 часа радиацията ще е 100 пъти по-малко, отколкото непосредствено след атомната експлозия. И след още пък 7 пъти по толкова, т.е. след 2 седмици ще намалее с още 10 пъти. Сега това не означава, че ще е напълно безопасна, но означава, че ще е много по-малко. С други думи, колкото по-дълго време успеете да се скриете някъде след една атомна експлозия, толкова по-добре. Ако успеете 2 дни, добре. Ако успеете 2 седмици, още по-добре. И какво ни трябва, за да преживееме? Трябва ни това, което ни трябва иначе. Чиста храна. Чист въздух. Сигурен съм, че много хора ще се научат тогава как се носят маските правилно. Или поне те, които не знаят, ще измрат. И чиста вода. Така че, ако искате по някакъв начин да сте подготвени, снабдете се с филтри за вода и маски за въздух. Те могат да са ви полезни и в други ситуации. Сега, тук от този приятен сайт, който може да си отворите и да си правите всякакви симулации, сме симулирали взривяване на 1 мегатонна бомба на височина 2900 метра над София. Защо 1 мегатон? Защото толкова е мощността на ракетата Топол М, с която Русия би ни поразила евентуално. Има една карта, където са показани някои цели, които са били американските цели за атомна бомбардировка през студената война. Тогава са всички летища около София, но се надяваме, че американците, като вече са ни приятели, са ни свалили от този списък с цели. Но пък те, които тогава ни бяха приятели, а сега не са, по-скоро са ни включили. Така, центъра на града, зоната с жълто, мога да я забравим. В смисъл, там нищо няма да остане, образно казано и всякак казано. Взимаме следващата зона, сивата зона, която обхваща на практика от Младост до Люлин. Това е зоната на сериозно разрушение. Повечето сгради ще останат да стоят, ама няма са в добро състояние. Значи, представете си лошо изглеждащи блокове от войната в Украина, ама може би малко по-зле. Нещо в този стил. Трябва да си има преди, че много хора наистина ще загинат затрупани от различни полуразрушени или разрушени сгради, от отломките, които ще фърчат наоколо, или пък ще бъдат захвърляни от ударната вълна и ще се ударят в нещо. Защото се оказва, че човешкото тяло е доста издръжливо на ударни вълни, но сградите, в които живеем, може би не чак толкова. Жълтата зона, която стига до Панчарево и до Божурище, е зоната, в която вероятността от трета степен изгаряне е 100%. Тоест, частите от кожата ви, които сте изложени към ядрената експлозия и сте в тая зона, ще получат трета степен изгаряне, което е доста сериозно. Натам вече излизаме доста извън рамките на София, също ще има поражения, макар и по-малко, вероятността от изгаряне и поражение намалява, но най-общо може да кажем, че от нашия град няма да остане почти нищо и повечето хора ще загинат доста бързо. Както казахме, ядрената експлозия е сбор от лоши неща, ама по-лоши от тях. Да поговорим малко и всъщност вече за тоталната ядрена война. Война, в която се използват стотици хиляди бомби. Тя е като сбор от тези по-лоши неща, ама още по-лошо. Тази картинка виждате всички кораби, основно по-големи, които имат сателитни предаватели. Отпреди няколко дена съм я свалил от сайта.
според мен, една добра илюстрация на глобалната търговия и глобализацията на нашия свят. Ако стане тотална ядрена война, на практика, както казах, по една или друга причина, дали чрез електромагнитните импулси, дали от разрушаване на атомите, на електростанциите, били те атомни или не, няма да има електрозахранване, съответно комуникациите в световен мащаб ще спрат, мобилните ви телефони също няма да работят, така че и в локален мащаб комуникациите ще спрат, транспорт също няма да се осъществява, тъй като няма да има и доставки с гориво, на много от пътищата, силно ще и пътните артерии ще са разрушени. Съответно, няма да имаме и търговия. Глобалната търговия също спира. А нашия свят е страшно глобализиран, много производство не могат да съществуват без непрекъсната доставка на ресурси. Поради тази причина и локалното производство също ще спре до голяма степен. Така че не само ще трябва да кажем не на дрогата, ще трябва да кажем не на лекарствата въобще, тъй като лекарства няма да има. Запасите много бързо ще свършат или ще бъдат повредени. Това означава, че абсолютно всички хора, които имат нужда от лекарства, за да живеят, ще умрат. Въобще всички хора, които имат нужда от редовна медицинска помощ, също ще умрат. Съответно, много хора, които ще бъдат ранени от експлозиите и теоретично би могла медицината да им помогне, просто няма да има кой да им помогне. Тъй като не само много от болниците ще бъдат разрушени, няма да има електричество, няма да има лекарства, но много от лекарите също ще бъдат ранени или убити. И естествено, става още по-хубаво. Ще има ли ядрена зима? Има само един начин да разберем със сигурност, това е да си направим глобална термоядрена война, но да се надяваме, че няма да разбираме по този начин и по никакъв начин. Консенсусът сред всички климатолози е, че да, ядрена зима ще има при ядрена война. Така твърдят както по-стари модели от втората половина на 20 век, така и съвременни модели, които използват вече много повече параметри и са много по-добри. Тази диаграма виждаме именно два такива климатични модела, които симулират с бледата линия нормалния климат. Ето виждаме на първи, това са минимални температури за две избрани точки. Едната е в Украйна, другата е в щата Айова. Тези точки са избрани, да не кажете не, че Украйна, защото сега е модерно за война, е така. Не, това изследване е от преди войната. Тези точки са избрани, тъй като и щата Айова и Украйна са сравнително представителни обитания за съответно Европа и Северна Америка и важни центрове на земеделие и зърнопроизводство, да речем. Тъх, както казах, виждаме нормално през лятото минималните температури, дневните минимални температури от порядъка на 15-20 градуса. С плътната линия в моделите се инжектира 150 милиона тона сажди в атмосферата. Защото се предполага, че при масираната ядрена война самите атомни експлозии ще вдигнат огромно количество прах и пепел в атмосферата, а също така и пожарите, които те ще предизвикат, също ще произведат още повече прах и пепел, които ще затъмнят Слънцето в някаква значителна степен и ще доведат до сериозно намаляване на нагряването на земната повърхност. Съответно, минималната температура на практика цяло лято в модела не надвишава нулата. Представете си цяло лято всеки ден да пада под нулата температурата. Това комбинирано с разрушения озонов слой, комбинирано с въобще намалената слънчева радиация, светлина, от която растенията се нуждаят, означава, че докато трае ядрената зима, земеделие много трудно ще може да се развива. Модела предсказва, че ядрената зима ще продължи 2 години, може би 3. След втората година ще започне някакво подобрение, но по-значително подобрение мога да очакваме чак след третата година. Тоест 3 години без земеделие на фона на тотално разрушение. Няма да е лесно да се преживее, така че мислете от сега какво ще ядете 3 години. Препоръчвам да не започвате веднага с канибализма, защото изчакайте поне да умрат тези, които са облъчени. Нали? Чиста храна, казахме. И благодаря за вниманието.
И така, това, което сега ще направим, е една кратка дискусия заедно с Бойко, който сега представяше нещата. По време на нея ние сме си подготвили някаква серия неща, през които искаме да минем, но веднага след това минаваме към вашите въпроси. Така че, направо да ги поканим на сцената. Първо, Бойко Менов, аплодисменти. Бойко, прилича на моята по-добра копия. Категорично! И съответно искам да представя и естетът на Рацио, който може да познавате от подкаста Vox Nihili, тези от вас, които слушат подкаста ни, Варо Калинов, който ще бъде нашия философ и гид в естетиката на ядрене апокалипсис. Варо Калинов. Варо, заповедай по средата, където е твоето място винаги в центъра на вниманието. Окей. Момчета. Супер. Направих една рокада. Така. Преди всъщност да вляза с въпрос към Валю, който искам да положи основите на разговора ни, Бойко, в смисъл, тая графика, която беше показала преди малко, където нали, там епицентър, в центъра и така нататък, където нали, тук естествено всички ще умрем, веднагически ще е много яко, това предполага, че е една ядрена бойна глава. Да, с мощност 1 мегатон на 2900 метра височина, взривена над партийния дом, примерно. Някъде там. Добре, в смисъл, повечето модели, където сме гледали поне аз да е, мисъл, те обикновено се преразстраховат сериозно. В смисъл, като рискат да поразяват особено неща като столици, пристанища, ядрени там силузи и така нататък, казват 4. Нали? Да, ми надяваме се, че не ни взимат много на сериозно. И ще са по-пестеливи. Ние така се гледаме да минеме тъничко. Може да не се получи. Викаш да не се рекламираме толкова да, много. Да, но след това все пак, да знам, и за Пловдив, за Бургас там, надяваме се да отделяте. Адка, не... смърт за Пловдив, ако питаш мен, нали, със сигурност, с тия малки очички направо, не знам. Също ще ме извините, аз като абсолютен селянин по време на разговора ще си гледам телефона, тъй като там има съответно достъп до вашите въпроси и потенциално до други смешни картинки, които искам да гледам, тъй като те не са ми достатъчно интересни събеседници. Нека да започнем разговора по начина, по който го правим също и в нашия подкаст. Валю, hit it. Благодаря за поканата. Аз се озадачих се от тази покана, защото и това ми се случва за втори път. Значи, първи път се озадачих, когато ме покани Любо да говоря за секса. И това беше озадачаващо, защото разбира се, за всеки интелигентен човек секс не съществува и няма секс. Сега изпитах дежавю, защото за всеки интелигентен човек ядрена война не съществува и няма такова нещо. Темата ни се казва ядрена война. И аз някакси трябва да взема отношение към нещо, което не съществува, което е странно. Но по това ядрената война и секса си приличат. Впрочем, и двете не съществуват. Вижте, наистина е философ. Ако измислим нещо за ядрения секс. Ядрения секс е секс по време на ядрена война, може би. Но не, сериозно казано, трябва да бъде сериозно говоренето тук, защото темата е сериозна. Защо? Аз ще кажа кратичко нещо, в порядъка на 75 минути, разбира се, както говорихме с Любо. Защо ядрена война не съществува? Това е много важен топик. Разбира се, тя не съществува първо, защото ние нямаме опит за нея. Никога до сега в човешката история ядрена война не е съществувала. Съществувал е конфликт, в който ядрени оръжия са били използвани, но ядрена война не е съществувала. Следователно, ние нямаме опит и всичко, което говорим за ядрената война, е просто прогноза. И странно е, впрочем, че такива неща, като, например, заселването на Марс или някакви проекти, свързани с трансхуманизма, са все още предстоящи и бъдещи, докато ядрената война всъщност е вече осъществена възможност. Т.е. възможността за ядрена война е налична. При това тя е налична още от 60-те години. Т.е. ние реално сме постигнали възможността за ядрена война, която обаче е не каква да е война, а война, която ще заличи човешката история и човека като такъв. И в този смисъл, и това накратко и ще приключа с експозето си. Слава Богу. И слава Богу. И в този смисъл, онова, което е страшното, е, че в случая с ядрената война има възможност човека да заличи самия себе си и своята собствена история. И това, разбира се, излиза извън понятието за война изобщо. Ако
не дай си Боже, избухне ядрен конфликт, той няма да бъде война. В този смисъл, война се води от край време, но войната винаги е била нещо, което се смята в анализа на печалби и загуби или на приходи и разходи. Войната е нещо, към което може да се приложат модели от икономиката или от теория на игрите, докато ядрената война е нещо, което трансцендира всякакви подобни модели. Тя е чисто и просто унищожаване и заличаване на историята. И тя не може да бъде война, защото войната винаги се води от някакви рационални съображения за вземане на територии, за вземане на ресурси, сплашване и така нататък, и така нататък. И накрая това, което искам да кажа и защо няма ядрена война. Много е странно, че наистина ние говорим за трансхуманизъм. Говорим за това, че в близко или по-далечно бъдеще човекът ще трансцендира човека. Говорим за възможното свързване на мозъци и компютри и така нататък. Но всъщност се оказва, че човекът вече е отишъл отвъд човека, а именно с възможността си да унищожи историята. В този смисъл човекът е мъртъв и историята е свършила. Просто ние все още не го знаем, защото все още тази възможност не е употребена, но тя е налична. И това е разликата между много други модели в науката, където ние имаме някакво разбиране, имаме някаква прогноза за това какво ще се случи, как ще свържем мозък с компютър, как ще трансплантираме човешка глава и така нататък. Докато ядрената война или възможността за ядрена война или за ядрена катастрофа е вече осъществена научно и технически. Тоест, човека отиде отвъд човека още през 60-те години. Това е края на западната цивилизация, края изобщо на цивилизацията изобщо. Това е абсолютната смърт, абсолютния край. Тоест, Варо, щом знаем, че със сигурност можем да изпълним нещо подобно, то според тебе неизбежно ще се случи. Така ли? Не съм казал това и може би ние ще говорим за теорията за въздържането и така нататък, но съм казал, че след като ние вече имаме възможност, когато пак казвам, има разлика, когато говорим за това дали нещо е възможно или и как то е възможно. Да, възможно е да отидем на Марс, да, възможно е теорията за суперинтелекта, да, възможно е да свържем човешки мозък с компютър и така нататък. Всички тези неща са възможни до 5, 10, 15, 20, 250 години. Унищожението на човешкия род, на цивилизацията и на човека като вид е нещо, което е вече постигнато. То е, ще кажа така, виртуално осъществено. И ние знаем дори къде се позиционира тая възможност. В Русия, в Китай, в ядрените страни. Да, разбира се, това е възможност, това е спяща възможност, това е една спяща клетка. Нали, в теорията за тероризма има този термин спяща клетка. Ядрените бойни глави са такива спящи клетки, които обаче носят анихилация на човешкия род. Тоест ние наистина хора сме на края на света. Бойко, ти разбра ли какво иска да каже Варно? Абе да. Не бе, аз вземи думите от устата. Да, точно това. Аз бях си го написал същото тук, исках да го изчета, но нямах време просто. Той Варя много искаше бързо да го каже. Между другото, преди да стигнем в прекалено абстрактната част на Валю, мисля, ще да се върнем отново към малко наистина историята на ядрената потенциална война и съответно едно от нещата, които според мен е просто няма как да не споменеме, е тази случка, която е с... Това е много притеснително. Все още не. Тоест, ядрената война, която можеше да се случи, според мен е една относително интересна история и не съм сигурен, че всички тук я знаят. Ако искаш, Бойко, можеш да споделиш съответно това, което е било с ядрената подводница. Всъщност се оказва, че по време на студената война имало няколко ситуации, в които съвсем за малко ни се е разминало. По време на кубинската криза, както знаете, има голямо напрежение. Съветския съюз закарва атомни ракети в Куба. Когато ме пита моя учител по история, какво знаеш за кубинската криза, и аз викам, ами руснаци са закарали атомни ракети под газа на американците. И той вика, чакай сега, под носа, не под газа, нали? Както и де. По време на тази криза има голямо напрежение. Едните и другите се заплашват с ядрено унищожение. И имаме една съветска подводница, която бива предупредително обстрелвана. Обаче те хората от подводницата не знаят, че ги обстрелват предупредително, а не наистина. И капитана казва, пускаме ракетите, почна войната, действаме. Това са заповедите. Да. Обаче там, кажем, боцмана и офицерите вече казват, не, чакай малко, то може би не е баш това баш войната. И
все пак са успели да предотвратят изстрелването. Друга такава известна възможност се случи с Станислав Петров, който е бил дежурен и е наблюдавал съветската система за предупреждение от ядрено нападение. И както си стои човека и е свикнал всеки ден да гледа радара и абсолютно нищо не се случва, изведнъж на радара вижда атомна ракета, която приближава, американска ракета, изстреляна към Съветския съюз. И той така доста се стряска, вика сега какво да правя, да докладвам ли, че ни нападат американците, да не докладвам ли. И докато разсъждава на това се появява втора ракета. Той още повече се шашка и се появява и трета ракета. Човек съответно доста под голямо напрежение стига до извода, че американците ако ги нападат, няма да ги нападнат само с три ракети и решава, че това не е истина и нещо се е повредил радара, там електрониката и се оказва прав. Докато ако беше докладвал, че Америка извършва в момента ядрено нападение на Съветския съюз, като нищо, веригата щеше да се задейства и да си стане истинска ядрена война и край на цивилизацията. То всъщност един от големите проблеми, свързан с ядреното оръжие, е, че то наистина е толкова ултимативно, както Варо каза в началото. И съответно, то разчита в крайна сметка на някаква доза субективна преценка, то подлежи съответно на някаква доза грешка. Дали тази грешка е, нали, тази преценка или съответно някаква форма на технологичен проблем, нали, примерно радара засича нещо грешно или съответно минава някакъв пътнически самолет, те си мислят, че е нещо друго, както отново се е случило, нали, по време на студената война. Реално, ние сме доста смотани в това да менажираме толкова важни неща. И съответно, в момента, в който има такива напрегнати моменти, като студената война или потенциално в момента, нали, когато имаме война на няколко стотин километра от нас, този тип решения започват да стават все по-рискови, защото съответните арсенали вече са с по-висока готовност на реакция. Сега, по времето в интерес на истината на президентството на най-любимия ми президент до момента, естествено Тръмп, Тутърм Тръмп, нали, по същото време имаше серия тестове, да кажем, в Северна Корея, където тамошния Тръмп беше решил да показва, че и той може. И съответно, всъщност, щатите имаха тогава програма, по която те бяха преоторизирали там Strategic Air Command звеното, да може съответно да реагира при нужда, приемтивли дори, с ядрени бойни глави. Това е някаква форма на ескалация, съответно с различни балистични ракети и тъна, но и с ядрени бойни глави, което е според мен абсолютно шибано безумно. Има деца, но извинявам се. Тук въпрос е, ние изобщо способни ли сме наистина да менажираме такъв тип оръжие? В смисъл, от технологична гледна точка, нали, можем ли да кажем, че съответно процедурите и начинът, по който работим с тези оръжия, изобщо подлежи на такъв контрол, който си представяме, че те имат необходимост, и от етична гледна точка, дали съответно ние в момента сме дорасли изобщо да бораем с нещо подобно? Ами както казах, хората са ненадежни, може да дадем контрола на Skynet. Супер! Точно това исках да чува, наистина. Нека да комбинираме два ужаса в едно. Не, разбира се, не. И аз твърдя, че не сме. Естествено, може би трябва да кажем все пак две-три думи за тази теория или доктрина за въздържането, защото действително нещо, което често се така не се забелязва, е, че появата на ядреното оръжие всъщност радикално трансформира международните отношения. И ги изпълва с какво? С страх, разбира се. Затова основната доктрина, която, така да се каже, е свързана с употребата на ядрено оръжие, е с взаимното въздържане, което и Бойко каза. Взаимното въздържане, пазене на страх, всеки има страх от другия и поради тая причина не дръзва да направи нищо и да предприеме фаталната стъпка, защото знае, че това ще изличи него, противника му и цялата цивилизация, целият човешки род. В този смисъл много е важно ние да правим оценка на това доколко заплахите на нашия противник са кредибилни, доколко може легитимни, доколко наистина той може да стигне до там да употреби ядрено оръжие, каква е съответно, каква е техническата годност на неговия ядрен арсенал. В случая с ескалацията на напрежението между Северна Корея и между щатите,
очевидно кредибилността е доста ниска. Тя е ниска от една страна. От друга страна тя се повишава гледна точка на това, че севернокорейският лидер е естествено твърде непредсказуем и стихиен и няма достатъчно информация. Но ако разполагаме просто и правим прогнози и преценки за това каква е индустрията на Северна Корея, действително това ще снижи. Ще снижи кредибилността на нападение, на заплахите за нападения. Съответно, това ще облекчи ситуацията и ще я направи малко по да се разтовари. Когато става дума за Съветския съюз, съответно за Русия, на Путин и за съвременна Америка, нещата стават доста по-различни. Така че кубинската криза, която е, нали, върха на студената война и време, в което хората са изключително наплашени, аз за това след малко ще кажа няколко думи. Просто страха е нещо, което буквално, как така, ходи по улиците. Е момент, в който действително кредибилността е оценена като изключително висока. Така че много е важно как ние оценяваме субективно и какви са нашите субективни очаквания за поведението на противника, което пък ни връща, разбира се, към ненадежността на човешкия субект. Това, между другото, малко ми напомня и на филма там Доктор Стрейнджлав. Ти беше извадил един скриншот от него в един от слайдовете. Това в някакъв смисъл, това филм почти се чете като документарен, мисля, като гледаш начина, по който хората говорят около масата, подозираш, че най-вероятно е нещо подобно. Нали? Някой ще се обади и ще пробва да изговори нещо с някого, ама другите са абсолютно луди. И в интерес на истината, когато говорим за кубинската криза, по това време е било наистина доста лудо. Сега, тъй като вече има разсекретени източници, има записи съответно от разговорите тогава на Кенеди с Хрушчов и прочее, смисъл, да си мислиш, че нещо такова се е случило, нали, като част от някаква литература или филм е едно, но да знаеш, че това наистина се е случило, е малко по-различно. И тук ще дам един пример. Тъй като, нали, това, което и Бойко и Вали бяха споменали, по време на кубинската криза, нали, има съответно ядрени бойни глави, които са в Куба, по същото време обаче пък щатите няма да са по-назад, естествено, те имат в Турция. И то това е потенциалната ескалация. И за да могат да се справят с това нещо, реално щатите са били буквално на дни от, нали, full scale, на чист български език, атака към базата, която е била на Съветския съюз в Куба. И единствената причина това нещо да не се е състояло е, че Хрушчов се е чул с съответно Кенеди, казал, брато, нека да не правиме това. Нали, стиснали си малко ръцете на мъжка дума, Кенеди е казал за това нещо, съответно, на неговия там Joint Chief of Staff и така нататък. Всички са му казали, няма го направим това в никакъв случай, и той въпреки това нещо, съответно, е решил да деескалира това нещо изцяло на собствена глава, което е абсурдно. Мисъл, отново зависи от един човек по същия начин, по който, нали, от пичагата в подводницата. Нали, нещата са деескалирани от един човек. Всъщност обаче не е чак толкова абсурдно. Защо? Защото много често се забравя, че доктрината за въздържането всъщност израства от контекста на политическите отношения. И аз веднага ще ви дам пример. За да може да има реално доктрина за въздържане на две страни, трябва да има враждебни политически отношения преди това и освен това трябва да има ядрен арсенал. Реално погледнато, в момента Великобритания и Щатите са ядрени страни, но между тях няма въздържане, защото няма враждебни политически отношения. Това означава, че от една страна ние можем да бъдем спокойни, тъй като политиката очевидно винаги има възможности да работи, както и в този случай, към който ти реферира, преди да се достигне до ядрена война или съответно ядрена катастрофа. Това означава, лично по моя оценка, разбира се, че възможността за изненадващ удар е така отворена само тогава, когато има трайно влошаване и абсолютно скъсване на всякакви връзки в състояние на война или на открита враждебност. Искам да кажа с една дума, че винаги е възможно, отново позовавайки се, например, между Кенеди и Хрушчов, да се направи нещо в последния момент. Защото в крайна сметка политическите отношения са отношения на хората. Хората се владеят от страсти, владеят се от различни убеждения, от различни ценности и съответно именно това дава възможност на множество различни фактори, които да повлияят така, щото в крайна сметка да не се стигне до заличаване на човешкия род.
И кубинската криза го показва наистина. В това отношение, когато се говори за студената война, да, това не е Втората световна, не е Първата световна, няма жертви, каква е тая война, нищо. Но това всъщност е преломен момент в човешката история. Защото именно настъпва осъзнаването, че ние вече притежаваме силата да унищожим себе си като цивилизация, като култура, като природа и като биологичен вид. Нещо, което така директно казано е много характерно за човека и нещо, което го отличава от всички останали видове. Впрочем. Както и ядрените бойни глави, наистина отличава от всички останали. Така е. Можем да спекулираме, че ядрените оръжия са спасили повече хора, отколкото са убили. Защото ако нямаше именно това възпиране и не съществуваха ядрени оръжия, почти сигурно щеше да има трета световна, не ядрена, между източния блок и западните сили, в която война щяха да загинят десетки милиони, по примера на Първата и Втората световна. Но това, което е от другата страна на блюдото, нали, че пък ако настане ядрена война, тогава пък загиналите ще са милиарди. Това също не трябва да се подценява. Да, аз съм съгласен с твоята гледна точка. Как ето много пъти, наистина, когато заплахата от ядрена война е ставала съвсем реална, по някакъв начин здравият разум е надделявал. Но това са няколко примера. Нали? Въпросът е дали ако имаме итерации... Ако въртиме колелото на късмета. Да, ако нали, повторим това още десетки пъти или стотици пъти, дали, защото един път трябва да не сработи и край на играта. Съгласен съм. А тук всъщност, като каза, че равно това позволява ние да имаме някакъв по... мирен свят в някакъв смисъл. А това не важи ли в крайна сметка само до наистина страните, които имат ядрено оръжие? Сега, както виждаме, ето пилно, Украина си е върнала ядреното оръжие, тя не може да го поддържа най-вероятно под някаква форма и така нататък, но ето, Русия сега изкача по главата. Ако Украина имаше ядрено оръжие, щеше ли се случи това нещо? Ами, почти сигурно нямаше да се случи, но пак казвам, ако увеличим броя на играчите в това ядрено съревнование, ядрено надлъгване, почва да имат още повече неизвестни и не е ясно как ще се реагира. Хората не реагират рационално, дори когато имат сравнително добра информация. Когато имат лоша информация, съвсем не може да очакваме от тях да реагират рационално, то е трудно. И дори това е едно от дефинираните слаби места на доктрината за взаимно унищожение и за ответния удар. Защото за да имаме, да стои стабилна тази доктрина, трябва да имаме perfect attribution, както му казват. Ако към нас лети ядрена ракета, ние да знаем на кого е тая ядрена ракета. Точно така. И ако сме Русия и засечем, че някаква подводница насред Тихия океан изстрелва ракети към нея, са тя китайска или американска? Ако сме Америка, от руско-китайската граница почва да летат ракети, ама те са китайски или са руски и ние какво правим? Стреляме по едните, по другите или за всеки случай удряме всички? За всеки случай всички смърт. Между другото, това е много интересно. Прямо по време на студената война, политиката на щатите за реакция, нали, ако примерно те искат превентивно по някакъв начин да реагират, примерно има някакъв credible threat, нали, съответно за ядрена война, или има изстрелени ракети, нали, към щатите, начинът, по който те реагират, Русия ясно си отива, защото, нали, смърт за тях, Китай за всеки случай, те още не са ядрена държава тогава, и целият източен блок. Включая източна Германия. Просто на всеки случай, просто там да положим някакво количество с белина там да почистим, нали, цялата сган и всичко да... Мисля, това е абсурдно, нали? Това е презастраховане на ента степен, което е скандално. А пък за да фърлим малко и върху другите и те как са били подготвили, една от теориите защо сега руските бронирани машини, които са по същество съветски и повечето от тях са стари, са толкова зле, се представят, нали, сравнително зле и не са достатъчно на добро ниво. Една от възможните трактовки е, че те са направени за водене на ядрена война и са направени да са устойчиви на радиация повече, отколкото да са устойчиви на вражески огън, защото е имало концепция да се води ядрен бараж. Значи, изстреля артилерията с атомни снаряди и с ракети, взривяват някаква територия, нашите защитени от радиация бронирани машини минават, превземат тази територия, следва следващия бараж, следващата територия и така напредваме през ядрените облаци към победата. Което звучи налудно. С момчетата. Да. Аз искам да кажа нещо, което и двамата споменахте. Когато се казва, че ядреното оръжие е неконтролирано,
Обикновено се разбира това, че всъщност ефекта надскача всяка възможност на човек да го контролира, да го предвиди или може хипотетично да го предвидим, нали? Но не можем да влияем, това е ясно. Когато обаче се казва, че то е неконтролируемо, трябва да си има и нещо друго предвид. Това е един класически топос в теория на войната. Клаузевиц, големият стратег и теоретик на войната, го нарича фрикция, триенето, която всяка една война носи в себе си. Това ще рече възможността ние винаги да се окажем с по-малко информация, винаги да се окажем заблудени, винаги да се откажем подвластни на времето, подвластни на различни, най-различни социални, икономически, политически фактори и така нататък, които всъщност правят битката и бойното поле нещо, което постоянно преформулира и премоделира самото себе си. Така, щото ние в един момент не знаем какво се случва на бойното поле. Замислете се, това дори и сега важи. Дори в времето, в което ние днес имаме сателити, имаме GPS, имаме всевъзможни възможности да контролираме и да наблюдаваме поне бойното поле, въпреки това не се знае. И поради тая причина, преди няколко месеца, когато беше атаката на Мариупол, час през час излизаха противоположни новини. Дали е паднал, дали е превзет, дали се е предал, дали още държи и така нататък. Това е било винаги от най-дълбока древност. Това е в термините на конвенционалната война. Когато стане дума за ядрена война, това е което Бойко каза, ние сме в тотален дефолт и тотален блекаут информационен, който напълно ще разруши всяка възможност за рационално действие. Всяка възможност. Ето, всъщност, Бойкото, това е проблема с така наречения, удар за обезглавяване. Защото ако се опиташ това да го направиш, прямо тактически, нали, конкретни цели да поразиш, равно от срещните хора те не знаят, че искаш само тези военни цели да поразиш. И няма и как да разбереш, защото е изключително бързо. Да, има и друг проблем. Между другото, аз това не го казах, когато говорихме за ядрената зима. Авторите стигат до извода, че всъщност ти ако изстреляш твоите ракети, ще си нанесеш допълнителен демидж, защото ще влошиш още климата на всички. Той ще се самопрецакаш допълнително. Това, че ще убиеш... Дори да успееш. Да, приема, че ще успееш, но това, че ще убиеш населението на врага ти, като страничен ефект ще спомогнеш да измре и твоето още повече. Няма ли малко да балансираме климатичните промени? Просто малко ядрена зима и след това сме чули. Не може да е малко. Това е проблема, че не може да е малко, защото е извън нашия контрол. Ако сметнем колко ракети ни трябва, за да направим правилната ядрена зима. Не... Да, ако вкараме, нали, вместо 150 милиона тона САЩ, само 75, сигурно ще е малко по-добре, но пак няма да е супер. Няма да е отлично. Да, в смисъл на плажа ще е сред айсбергите. Всъщност това обаче е интересен въпрос, защото въз основа на това може да зададем въпроса, възможно ли е локална ядрена война? И това е нещо, което в момента се обсъжда включително и в контекста на войната между Русия и Украина. Възможно ли е Путин да използва, и аз питам и Бойко в случая, възможно ли е той да порази определени цели, да кажем Киев, не дай си Боже, нали? Частична ескалация. Да порази с ядрена война, която да не доведе до тотална ядрена война. Да, според мен частична ядрена война, локална, е възможна между неядрени сили. Така че между Русия и Украина е възможно. Трябва да си има преди, че обаче това като страничен ефект ще докаже, че ядрения блъф е много добър. В смисъл, че ако кажеш, ако не ме послушате, ще ви удара с атомна бомба. Това за известен период от време, няколко години, ще работи, но това тотално ще накара абсолютно всички държави да искат да имат атомно оръжие. И в момента, в който те го придобият, след 10-20 или колкото години, много ще имаме нови правила на играта. Така че ядреното блафиране, ако тръгнеш да го използваш, работи за един кратък период от време. Както споменах и в презентацията, между ядрени сили по-скоро локална ядрена война не е възможна, тъй като винаги едната страна ще се чувства малко по-прецакана. Нали? В смисъл, те ни ударих с атомна бомба и ние ги ударихме, ама май ние загубихме повече. Я вземем да ги ударим пак и там вече се тръгва много бързо нагоре. Jesus. То всъщност в момента, в който имаш повече играчи просто в ядрената игра, то риска става експоненциално по-голям. Нали, примерно, ако не са ти 5 или там 6, колко са в момента, ако са ти пълно 60, съответно потенциала просто някой да е много тъп, нали, се увеличава. Мисля, представете си, защото в крайна сметка, нали, не винаги гласуваме за възвишени лидери. Нали,
Равно до Тръмп е имало кожено куфърче с ядрените кодове. Нали? Това е нещо, което се е случило в нашата близка история. Нали, съвсем спокойно мога да си представим, че примерно нали, при нас ще имаме сходни герои. Ако ние имахме ядрена възможност, представете си хората, които биха били in charge на това нещо. Мисля в нашата близка история и потенциал на бъдеще. Абсолютно shit show. А и да допълним, че периодично се случва да настане хаос и анархия в някоя държава и ако има атомни бомби, те в хаоса и анархията ще си намерят нови собственици, които да. Със сигурност в хаоса и анархията. Е, при уния раниците, хубавите раници. Да, има. Имаше такъв филм Миротворецът, мисля, че се казва, с който беше, ставаше дума за войната в Югославия. Искате да цензурират върна. Окей, сигурно. С Джордж Клуни, където ставаше дума именно за една ядрена раница, която трябваше да се взриви в централата на ООН. Това не е ОНЕ филм, където ще ги уволнява, нали, като летеш с това? Ми, спомни си, че се казваше Миротворецът, да, но беше, там се проиграваше сценарий, значи филма е правен в ранните 2000 години, когато нали, войната в Югославия не беше още, така още се помнеше и там се проиграваше точно този сценарий с тази раница. Аз си спомням, че като дете, когато гледах този филм, бях много уплашен от него, защото той ми показа, чак по-късно разбрах, че това нещо наистина е възможно. Но да, с което искам и да посоча и тази линия на разсъждение, интереса към ядрените оръжия от страна на тероризма. И на терористичните организации. Разбира се, и на държави като Иран, например, които имат тесни връзки с... Да, не казвам, напомни за... Не казвам с кого, че... Мисля, че ако видим такъв човек на някое летище, просто там му кажем не. Нали си со? What the fuck? Напомни ми за Шокла Сахара. Какво? Неговата... Шокла Сахара е ръководител на японска секта, които отровен газ в токийското метро бяха пуснали. Да. И в един момент, после вече, когато тече разследване, се вижда, че той искал да си купи атомна бомба и в бележките му пише атомна бомба колко. Да, мисля, че е време вече да задаваме малко и от въпросите на нашата публика. Отново има вече някакво количество въпроси, но отново, ако искате да ги зададете, може да го направите на sli.do с код Fallout. Да. Първи въпрос, който изглежда е най-наболяло в момента е къде аджеба да отидем, ако се случи нали, някаква ядрена война? В смисъл, къде ще е най-безопасно да бъдем превантивно? Прямо почва нещо там си еба. Майките, къде трябва да се позиционираме? Значи, ако говорим за България, е далече от големите градове, на село. Но да кажем, че ние сме космополити, нали? Готови сме да ходим навсякъде. Аз бих отишъл на някой остров. Отдалечено, така. Цена. Колко? Къде се намира магазина? Аз бих отишъл на някой отдалечен от бреговете остров. Някой там, може би нещо Френска Полинезия, нещо такова. Okay. Или Света Елена, Тристан де Куня, нещо такова. Да, т.е. някакви от тия деца на майната си от всичките да, континенти. Да, никой няма да ги цели тях, защото няма нищо. Сега трябва да се внимава, нали? Защото на някой има бази. Нали? Да се Хавай внимава. Има, примерно. Да, Хавай не. Да. Добре. Тук е един относително важен въпрос. Случва се вече ядрената война. Ще останат ли в крайна сметка, ще остане някакъв живот след тая война? Смисъл, чисто не само хора, нали? Животни, неща и така нататък. И съответно, ако съответно е някакъв абсолютен ужас, нали, колко време ще отнема на планета да се възстанови? Тук горе-долу трябва да го разгледаме този въпрос в контекста на реално максимална ескалация, която бихме си представили. Не е някой да реагира да каже, тия вече изстреляха ракета, айде да унищожавам планета. Не ще унищожа планетата. Значи, според мен, някакви хора ще оцелят дори отвъд бункерите. Просто ще са много-много малко и ще е много трудно. Не? Почти сигурно ще трябва да се достигне до някакви крайности. Не знам дали канибализма ще помогне. Ама най-вероятно, защото виж, като стане ядрената зима, животните ще умрат, т.е. не мога да правиш лов. Да. Ако си намериш склад с храна, окей. Okay. Ако живееш в Лидъл. Да, ама той ще бъде разграбен много бързо. Не, окей, okay, дори да няма, канибализъм, със сигурност ще има огромна борба между оцелелите за ресурси. И убийства и така нататък. Много е хубаво, че имаме цивилизация, много е хубаво да трупаме повече пластове върху нея, нали? Така границата между звяра в нас да е по-голяма. Но много е хубаво да имаме канибализъм. Но като се стигне до там, нещата ще ескалират много бързо и ще настане борба за оцеляване между оцелелите на живот и смърт.
Да, и тези, които се групират преди това на групи и групово се борят за оцеляване, имат по-големи шансове, разбира се. Ще се върнем към едно време, когато сме били на племена. Лошото старо време. Да. Jesus. Но със сигурност има хора, които имат бункери с храна за 5 години и те ще са окей. Сега, както казваме, климата ще почне да се оправя след около 3 години, радиацията ще е спаднала доста. Да, много от растенията и животните ще са загинали, но тя природата празно място не търпи. Много бързо, когато условията се подобрят, оцелелите видове ще вземат освободеното пространство. Да, то в такъв случай, ако има някакви скандални размерици и така нататък, най-вероятно количеството храна, което е необходимо на оцелелите да оцелеят, ще е значително по-малко. Да, абсолютно. Земята е преживяла и много по-лоши неща, отколкото ние може да сътворим, дори с цялото ядрено оръжие. Така че, както казва Джордж Карлин, the planet is fine, the people are fact. Тоест, от гледна точка на животински видове, подозираш, че по-скоро там... Със сигурност ще загинат доста животински и растителни видове, особено от по-големите. Но много ще преживеят. Трудно ми е да направя предсказания, кои ще оцелеят и кои ще загинат, но факт е, че преди 15-20 хиляди години, там 50, до 50-100 хиляди, сме имали ледников период. Когато ледниковия период, като изключим радиацията и всичко останало, е по-лошо от ядрената зима, тъй като продължава векове и хилядолетия и така нататък. И факт е, че сега имаме големи животни, нямаме само някакви, така че много от животните по някакъв начин са преживели и после са успели да се възстановят. Добре, не мога да си представим в такъв случай, защото в момента начинът, по който изглежда на ядрена война, има стратегически цели. Нали? Казваш, ето, примерно, сега ще ударя това пристанище, нали, ще удариме Пловдив, нали, ще съсипеме, да кажем, да, някаква серия други, нали, такива стратегически важни цели, така че да, нали, да си изпълним, нали, нашите цели. Ако си представим, че използваме целия ядрен арсенал в момента, който ти е примерно 13 000 бойни глави, нещо от този порядък. Практически оценки 13-15 000, да. Можем ли с него оптимално да стерилизираме Земята? Да, добър въпрос. Значи, не мисля. Значи, не трябва живота, да... Живота е много корав. Ще остане доста площ непокрит. С тези, които са на въоръжение, а не на склад, които са около 5000, можем да удариме всички градове, които са над 100 000 души. Ама дори ще останат много селца и паланки, които не са ударени. Така че там минаме допълнително. Да, трудно е. Не, Земята е сравнително голяма. Освен това, нещо интересно, което не казахме, въпреки че винаги ни влече грандомания, така и, нали, ето, по-големите бомби, в един момент се е спряло с това, защото хората са видяли, че всъщност с 10 бомби мощни сборно като една голяма може да унищожиме повече неща, отколкото с една голяма. Защото може да покрием по-голяма площ. Това е оптимизация на процеси. Да, и хората са почнали да правят умерено мощни бомби, 800 килотона, 1 мегатон. Да. Хем силнички, ама без да се изхвърлят много. А може ли да постигне, примерно, някаква такава бомба като цар бомба, нещо, което серия такива малки да могат да постигнат? Теоретично бихме могли да направим... Чакай, какво питаш? Дали може да направим свръх голяма бомба или... Не, дайте ми, примерно, има ли някакви ключови... unique selling points на цар бомба? Примерно спрямо серия малки бомби, които формират същия тип заряд. Като са selling point на цар бомба, че това всъщност е най-чистата ядрена бомба. Тоест е зелена бомба. Ами да, зелена не може да е наречена, защото спрямо мощността си тя е замърсила най-малко. Супер. Да, и като цяло малките бомби са по-неефективни, замърсяват повече спрямо мощността си. Нали? Сега естествено голямата замърсява повече, но като процент е по-чист. Да, като брой бомби. Да, но интересно е, ние така в свободното време с приятелите сме си разисквали какво ще стане, може ли да направим един супер танкер, който да е огромна водородна бомба и колко ще е мощна, изчислявали сме. Да. Да, доста мощна. Вече с това може би, ако, нали, добием целия уран и така и караме цялата промишленост, може целият уран. Целият уран, да, да. 2 милиарда тона. Но това ще е малко повече от супер танкер. Може би, ако се спрека, човечеството може да направи бомба, която да го унищожи наистина. Супер! Добре! Да, Валя? Искаш нещо да добавиш към супер бомбата на Бойко, който просто е сметнал един ден, нали, колко ще е бомбата, която ще унищожи човечеството, защото, нали, искам да добавя това, че
сега това, което ще кажа, може би е малко странно, но всъщност механизмът и теорията са сравнително прости. И това се доказва по времето, отново ще кажа, по времето, когато те са създадени. Замислете се кога е създаден мобилният телефон и кога е създадена ядрената бомба. Което отново показва, че човекът също и човешката цивилизация, която ни изглежда изключително мащабна, импозантна, глобализирана, почива на определени неща, които са изключително определени струни, които са изключително крехки. Аз съм съгласен, че разбира се, бомбата може би няма да унищожи човечеството напълно, но тя ще унищожи социалния ред. А унищожаването на социалния ред означава, както ти каза, да се върнем в първобитно общинния строй, което означава фактически да човечеството да се локализира над подобни някакви прайдове или племена и така нататък и да се върне милиони години в своето развитие, което неминуемо ще повлияе и човешката форма и така нататък и така нататък. Практически няма да имаме старото човечество, вече няма да го има. И това е, отново казвам, нещо, което е относително просто за постигане. Това е нещо, което фасцинира в ядрената война, че тя е изключително просто нещо за правене. Фактически аз даже бих попитал Бойко, на мен ми се струва, понеже не съм специалист, че част от асемблажите и част от механизмите, които обслужват ядрените бомби, са по-сложни от самите ядрени бомби. Това е свързано с, например, възможността за интерконтинентални балистични ракети, за тези различни видове ракети, за които ти спомена, които включително лъжат и успяват по някакъв начин да преодолеят всеки щит. Те са много по-сложни като чили от самата ядрена технология. Ами да, може да се спекулира в тази насока, тъй като сега, естествено, самото детайлно устройство на бомбите е секретно. Да. И не се разсекретява, да, дори на тези от втората световна, да, до голяма степен. Но, както ти каза, това е абсолютно вярно. Самите бомби са разработени чрез 40-те и 50-те години. Когато няма интернет и компютри. Да, основните причини всъщност за направата на ядреното оръжие са по-скоро индустриални. Т.е. трябва ти голяма индустрия, за да обогатиш урана, за да си сгубиш именно тези електрониката вече също е доста по-достъпна, но най-вече за да ти трябва индустрия, за да получиш обогатения уран или плутоний. Не е толкова дизайна, въпреки че е секретен оригиналния дизайн. По някакъв начин, чрез общите принципи, тези неща са изведени. И имаше пример с Лютов, си бяхме говорили, за група студенти, които са им дали... Да, само микрофончето малко по-нагоре, че да, почва да става колебливо. Чакай да го направим хубаво. Става много по-зле, но давай. Мисля, че е добре. Дали са им да разработят атомна бомба теоретично и всъщност доста добре са се справили. Така че наистина пречките са индустриални. Просто ти трябва ти индустрия, за да мога да правиш атомно оръжие. Това е някакъв supply chain просто да се случва. Да, заводи работа. Имаше пример, който ни беше доста забавен. Втората световна, когато започва Манхатънския проект. Един от начините за обогатяване на уран, което трябва да стане в огромен мащаб, е с ускорители, с центрофуги и така нататък. Но за всички тези работи се оказа, че трябва жица. Медна жица. Обаче цялата мед отива за войната. И какво да правим? Някой се сетил, ми имаме всъщност един проводник, който е още по-добър от медта, среброто. И отишли, поискали от Федералния резерв 13 000 тона сребро. Jesus. Те им го даде, да, там чиновник питал, ама чакай сега, това колко унции са? Защото млади човече, Федералния резерв работи само с унции. Сметнали го, дали им 13 000 тона и те твърдят, че са го върнали след края на проекта с загуби от само няколко килограма, като са стигнали до крайности, за да върнат максимално, като там, където са правили жицата, са издълбали пода и са извлекли среброто, което по някакъв начин е попаднало в пода, така, и са постигнали от 13 000 тона само няколко килограма загуба. Темата, която Бойко подхвана, обаче аз ще продължа, защото интересно е, че и до ден днешен в историята и изобщо международните отношения се говори за решението на президента Труман да прибегне до ядрено оръжие като възможност да ограничи жертвите и от страна на американската армия, и от страна на на Япония. От гледна точка на това, че евентуално един десант в японските острови би костил много повече жива сила, отколкото щетите, които са нанесени от ядрените бомби. Сега, от гледна точка на теорията за справедливата война, която винаги така някакси доминира разбирането за войната в западния свят,
Вероятно може да се намерят някакви възможности за подобна интерпретация, обаче дали те са реални всъщност? Бойко, ти как мислиш? Ами, със сигурност от една страна бомбардирането на цял град с атомна бомба е военно престъпление, тъй като ти съзнателно убиваш стотици хиляди цивилни. От друга страна, според мен е неизбежно веднъж направено атомното оръжие да бъде използвано на практика. Защото ако то беше направено, но не беше използвано срещу Япония, сигурен съм, че ще да бъде използвано някъде другаде, тъй като винаги някой ще каже, ама са те атомни бомби, те сигурно не са чак толкова страшни пък. Имаме ги и не мога да за какво са ние, ако не ги ползвам. Така че използването на атомното оръжие на практика е неизбежно. Така че аз жертвите в Япония гледам на тях като на мъченици, които са били жертвани, да, не по тяхно желание, но са спасили със своята жертва много други хора след това. Между другото, може би звучи цинично отстрани, но аз също мисля така, защото в някакъв смисъл е странно, че бон шанс е за човечеството, че единствената ядрена катастрофа военна, която е връхлетяла човечеството, а именно на Хирошима и Нагазаки, се е случила преди студената война и преди да се постигне възможността за това взаимно унищожение, което 20 години по-късно е факт. А тук, между така и така, повдигнахме темата за Япония, преди влеземе в някои от следващите въпроси. Между другото, в Япония има едно доста интересно нещо, което бяхме обсъждали в подкаста. Те имат така наречените хибакуса, които са, точно, те са свидетелите на ядрената експлозия, съответно в Хирошима и Нагазаки. И те, очевидно, вече са относително възрастни хора. Не говорим хора, които са за да имат жив спомен, са на под 90 години и столетници, са доста малко останали. И самата идея на хибакуса е те да бъдат живата памет, която е за този ужас. Тъй като ние така говорим малко в момента, една идея лековато, очевидно с идеята, че е много сериозна тема, която ни трябва да може да поднесем лековато, но всъщност то си е някакъв абсолютен шибан ужас. И тия хора, които са го преживели, те са нещото, което поддържа все още тази памет, която до някаква степен позволява хората да не правят абсолютни глупости. И той има два типа памет, в крайна сметка. Едната памет е тази, която е хоризонталната, където има хора, които все още могат да удостоверят, че това нещо е било наистина този ад на Земята, който е било. А другия тип е историческата, където ето, прямо както война в Украина, аз не съм виждал война, той не е виждал война и съответно не знаем, обаче мога отиваме да говорим с някакви дядовци, баби, неща и така нататък, които могат да удостоверят, че не искаме война, война е някакъв ужас. Обаче ако ти си отдалечен достатъчно много от това събитие, то започва да става абстрактно и кажеш, война, няма проблем, давай там, ядрени ракети, смърт да бъде все тая. Според мен този компонент, където има хора, които все пак са го преживели, е много важен да бъде поддържан под някаква форма. И примерно в случая с хибакуса в Япония, те примерно препредават историите си по същия начин, както племенно знание се е предавало преди. Те преразказват историите си съответно на хора, които ги унаследяват, с идеята те да могат да са следващите хора, които да обясняват съответно за случката, което е. Звучи супер странно, защото не е много далече от нашата западна традиция, доколкото ние изобщо сме западни нещо, но ми звучи в някакъв случай, в някакъв смисъл много по-правилно и много по-естествено, за да запазиме съответно някаква човечност в контекста на нещо, което е толкова крайно и абсолютно. Аз съм абсолютно съгласен с тебе и мисля, че това е момента, в който е добре да презентирам една книга и да направя реклама на една книга, както ти знаеш, че аз обичам да правя. Разбира се, Варо, да. Защото в крайна сметка, както Томас Бернхард казва, четенето е най-безобидната форма на отвращение към света, която човек може да си позволи. И в този смисъл, разбира се, сякаш никой разговор за ядрена война не може да мине без споменаване на една много знакова книга. Става дума за антиутопичния роман на британския писател Невил Шут, който се казва На брега. Трябваше да го пуснем горе, ама не се сетих. Това е един роман, по който е заснет и филм. Той е, романът е от 57-ма година. Се говори в него за събития, които се настъпват в началото на 60-те години, впрочем, точно по времето на кубинската криза. Разбира се, той е писан 57-ма и излиза 57-ма година.
В този роман, който е... Аз няма да чета от него, само ще кажа 2-3 думи, за да го презентирам. Наистина смразяваща ситуация. Става дума за момент от историята, в който в северното полукълбо, с някакви такива маневри, които аз вече не си спомням... Ето го между другото на английски, да. Това е филма. Това е, в смисъл, това е книгата, по нея има и филм. Точно така. С някакви маневри, като например Китай, извинете, Египет напада Русия, Америка напада Египет, Русия напада еди кой си, нещо такова. В крайна сметка човечеството се изправя след в лицето на абсолютно тотално ядрено унищожение и цялото северно полукълбо е заметено, както се казва. Останали са много малко хора в Австралия, в едно градче в Австралия и всъщност те знаят, пак казвам, става дума за 60-те години, те знаят, че ядреният облак наближава и онова, което им остава е просто да го чакат. И всъщност в романа се разказва за това как тези хора чакат идването на ядрения облак и как те живеят със своята предстояща гибел. С гибелта на семействата си, с гибелта на децата си, с гибелта на всичко онова, което те обичат, с гибелта изобщо на самия си живот. И в този смисъл романът е антиутопичен, но в него няма нищо страшно, в смисъл на нищо екстраординерно, освен този изключителен екзистенциален ужас. И всъщност това, което искам да акцентирам е, че ядрената война, изобщо ядрената тема, е тема, която касае между човешките отношения. Тя не е въпрос лично за мен, не е въпрос на техника, тя не е въпрос на наука, тя не е въпрос на технология, дори и на политика. Тя е въпрос на изграждане на общност и на изграждане на начин на живот. Ядрената заплаха и страхът, който тя налага, всъщност е такъв, че буквално свива и буквално унищожава и разкоства и фрагментира тотално човешкото съществуване. Да живееш под ядрена заплаха е нещо, едно от най-ужасните неща, които могат да се случи на човека. И отново ще кажа, когато ние днес гледаме назад към студената война, ние не можем или с насмешка гледаме филми като филма на Кубрик, ние не можем да се докоснем до този ужас, който буквално е вцепенявал хората от двете страни на желязната завеса. И когато ние гледаме постерите в момента, било то от американска, било то от съветска страна, било то когато гледаме постерите за това как всъщност малките деца трябва да носят противогаз. Аз щях да дойда с противогаз между тая вечер, ама нямам. Останал ми е на село и моя противогаз. Пък Елено си красив, не може. Нямаше да мога да ми се възхитят хората. Но когато гледаме снимките на малки деца, които носят противогази и задължителните обучения по гражданска защита, ние като че ли забравяме за ужаса, който и страха, който е владял сърцата на хората. В този смисъл смятам, че романа на Невил Шут е много добър, защото наистина ни потапя в това очакване на смъртта, която е максимално абстрактна, някакъв облак някъде там, пътува от север на юг. Не знаем кога ще дойде, но знаем, че ще дойде. И разбира се, всяко нещо в романа е разположено, всяко действие, всяко желание на човека, любовта, секса, емоциите, всичко е с много скъсен периметър. Ами, добре, след 2 седмици ще може, ама след 2 месеца вече става трудно. След 3 месеца не знаем какво следва след 3 месеца. И в този смисъл наистина препоръчвам книгата, защото е една наистина добра книга. Естествено, тя е преведена още 80-те години. Филмът също излиза включително и по българските кина още тогава. И това е емблематично, естествено, за противопоставянето, което до 80-те години ще доминира ядрената тема от страна на Запада и съответно на Съветския блок. Той взе въздуха просто в цялото събитие. Аз няма какво да кажа повече, наистина. Това е... Дай някой въпрос. Аз викам още 2 въпроса даже. Добре. Има всъщност 2 въпроса, които са ефективно един въпрос. Това е кой е най-предпочитаният начин да умреш при ядрена експлозия? Дали е директно под бомбата? И съответно неговото братче въпрос, което е кой е най-тъпият начин да умреш при ядрена експлозия? Хем да оцелееш в началото, хем в крайна сметка да си умреш. Бойко Нелов. Да се затвориш бункера си и да си загубиш ключа, да не мога излезеш. А между другото сетих се още един аргумент защо острова ще е добро място. Да. Защото океана изтива бавно и там климата ще е по-добър. Какво беше другото? Ученото си е учено. Не знам,
Защо Валю е негър? Какво искаш да кажеш? А кой е най-хубавия, зависи, сега въпрос на избор. Да, може да кажем, че да си под бомбата, нали, директно да те изпариш е най-безболезнено. Но аз лично бих се радвал да видя гъбата, нали, поне да, да така, това е, нали, ай, по него видяхме. Е, де, смисъл, докосваме естетиката. Естетиката дойде. Ето, той е естетът на значи, ядреното унищожение. Е, няма ли да видиш поне някакви ядрени взрива в далечината? Ти първо ще ги видиш, след това ще дойдат. Сигурно ще е много красиво от международната станция, орбитална. Сигурно ще е яко, да. Особено ако е нож долу. Добре, ако си на някой от планините, примерно тук, ако си на Рила, как ще е? Май ще е топ. Ами да, да, зависи пак на какво разстояние си, защото пък няма освен много въздух, нали, нещо, да, което да спира директно. Да, но готино ще е със сигурност. Което между другото ми напомни, чакай, че тук си притискам кабела, напомни ми една готина история. Говорихме си тук в почивката, че човечеството все пак е взривило над 2000 атомни бомби, макар и само две при бойни условия, като тестове са над 2000. И радиационният фон 60-те, 50-те и 60-те години, глобалният радиационен фон се е бил дигнал доста значително, много повече, отколкото от всякаква авария в Чернобил или Фукушима и така нататък. И баща ми, който е дълги години работил в БАН и е физик, ми е разказвал как през този период, ако вземеш сняг от мусала, разтопиш го, изпариш водата, сухия остатък са го използвали като еталонен радиоактивен източник. Защото взривените атомни бомби именно са хвърлили в стратосферата доста големи количества радиоактивен материал, който струйното течение и въобще стратосферните ветрове се разпространявали из цялата Земя и цялото полукълбо. И планините, бидейки по-високо, така обират повече от този материал. Супер еко. Да, Fallout. Fallout. Добре, последен въпрос, който нямам никаква идея какво значи, затова ще го задам и който си го е задал, ако ние не се ориентираме, да даде някакво обяснение, да се обясни. Има едни колела, дето могат да транспортират ядрена бомба. Забравих как се казват. На какво разстояние могат да закарат те бомбата? Бойко, знаеш ли за какво става дума? Нямам представа, да не е нещо секретно. Кой е с колелата, бе? Кой от Северна Корея? Фи колелата, бе? Не се сещам за какво става дума, наистина. Така. Така. Чакай, той е според тебе, секунда. Той е според тебе. Има балистична ракета, която стига земята и се те пуска едно колелце. И така иска, давай, бягайте, кърчета. Може би за глайдерите става дума. Или не? Глайдери. Да, да. Абсолютно. Окей, okay, я да прочети сега пак въпроса, okay, разбрахме за какво пита. Има едни колела, дето могат да транспортират ядрена бомба. Как се казват? На какво разстояние могат да закарат бомбата? Еми над 10 000 км. Над 10 000 км. Горе-долу, където искаш. Да, иначе ако ти е интересно... Имам колело. Абсолютно. Предлагам това да е края на нашето събитие. Дами и господа, аплодисменти за нашите двама гости. Е, това да го очаквам. Сте с колелата, между другото, направо скандално момчета. Заповядайте. Така... Ами, благодаря, че присъствахте на поредното ни събитие, този път неочаквано за ядрени... Да. Това, какво е това, бе? Между другото, там е склада на озон. Това не е много мило. Между другото, според мен, ако ще си някъде, по-добре да си в епицентър, защото, нали, цак и си отиваш. От отива в Люлин, винаги ще е мегадно. Той сега е мегадно, но ще има много по-гадно. Така, за какво ще говорим като за финал на днескашното ни събитие? Апаратна, let's go. Така, явно продаваме неща, защото сме капиталисти.
Ако искате да направите подарък на някого или съответно да ни подкрепите, може да отидете на shop.ratio.bg, където имаме серия интересни неща, включая и показаната подаръчна кутия, където е с една супер яка книга на Рандъл Мънро от комикса XKCD, страшен физикс нърд, така че ако се кефите на такъв тип неща, подготвили сме готина кутия, която е тематична. Така. Другото нещо, което сме направили, е тематична космическа кутия, която е така наречената инкултурна кутия. Не защото ние сме културни, а защото има културно съдържание вътре в нея и съответно сме курирали серия неща, свързани с текстове, литература, музика и прочее, която е тематична с космос. Така, също така имаме серия събития, които планираме до края на годината, къмто поне едно 15-ти на събития трябва да има до края на годината, плюс едно голямо събитие, което е през ноември. С този Season Pass, който виждате тук на RatioBG, наклонена черта Season Pass, имате достъп до всичките тези съответно събития. Това като цяло е добра идея. Отново, ако искате да ни подкрепите и съответно да продължаваме да правим тези неща в някакъв малко по-консистентен вариант, това е един от готените начини, по които може да го направите. И също така, ако искате да сте наш патрон през Patreon или някои от другите места, може да го направите на ratio.bg/support. Кой ще ни даде пари? Надявам се вие. И това прилича на некролог, но са всъщност хората, които ни подкрепят в момента. Може би по време на ядрената война ще бъде actual некролог, но няма значение. Хора, благодаря, че бяхте с нас днес. Надявам се, не ви валя прекалено много. Беше ми ужасно приятно и до следващия път.